Господин Бранимиров, честита победа. Първо коментара ви за матч. Да, благодаря. Ами мисля, че заслужена победа за нашия отбор. Добра игра от страна на нашия отбор. Създадахме много голови положения и за разлика от други матчове, които имахме, този път ги реализирахме. Също имаше пропуски, но по-голяма част от положението, които създадахме, ги реализирахме. Мисля, че така и в защита стояхме добре, не допуснахме кой знае какви чисти положения да има пред нашата врата и закономерно спечелихме това матч. Какво давате разгромия, бих казал, резултат? При положение знаем, че такива регионални дербита не се характеризират с особено много голове. Аз пак казах, ние създавахме много положения в този матч, въпреки че сме гостуващ отбор, терена е неудобен за игра на Несебър, доста отбори тук претърпяха поражения, но съумяхме да създадем тези положения, да ги реализираме и най-радващото за мен е, че те са, така да кажа, футболни положения. Не са от някакви случайни грешки, от някакви безразборни центрирания, рикошети и така нататък, а просто с много красиви положения, които завършиха с гол. Започва ли Поморие да придобива облика, който вие желаете? Ами аз от първия матч казах, дори когато загубихме, когато поех отбора с Локомотив София, че отбора играе страхотно. Вярвам в тяхните възможности и бях убеден, че рано или късно ние ще успеем. Просто не се умяваме в домакинските матчове да се поздравим с победа. Излиза на практика, че ние сме играем по-силно като гости. И нито един домакински матч нямаме победа до момента. Не знам, аз съм водил отбора в два от това. Пак казвам, липсата на реализация на тези положения, които създадахме, го отдавам на това в тези матчове да не спечелваме. Едно интересно ваше решение за влязване в пореден матч. Ахмед Ахмедов в ляво на атаката, не като централен нападател. Това ли ще му бъде и за напред позицията? Не, това е такова моментно решение. Неговата позиция е централен нападател, но просто в случая всеки помага с каквото може. Както ако сте забелязали днес и Рости Петров също никога през живота си не е играл на позицията ляв и десен външен, но той се размени по едно по време и на двете позиции игра и видях ти отбеляза гол. Това също беше такова решение от наша страна на тренерския щаб да му дадем шанс да рискуваме с неговото пускане и той го оправда.